Здравейте, аз съм Калин Георгиев, а вие сте с нашия фундаментален коментар. След години на мащабни покупки на активи, Федералният резерв на САЩ е изправен пред сложната задача да свие огромният си баланс, без това да предизвика сътресения в финансовата система. Според доста анализатори, това наподобява опит да бъде източен огромен язовир, около който с времето са се изградили цели икономически структури. Ако процесът бъде управляван неправилно, последствията могат да бъдат сериозни както за банките, така и за финансовите пазари като цяло. Новият председател на Федералния резерв Кевин Уорш наследява баланс на Централната банка, който възлиза на малко над 6,5 трилиона долара или приблизително 21% от американския брутен вътрешен продукт. Това е резултат от няколко последователни програми за количествени улеснения, започнали по време на финансовата криза през периода 2007-2009 и разширени в последствие по време на пандемията от COVID. Първоначално Федералният резерв изкупуваше ипотечни ценни книжа, за да стабилизира жилищния пазар. В последствие започна масово да придобива и дългосрочни държавни облигации с цел стимулиране на икономическата активност. Към днешна дата около 2/3 от активите на Централната банка са американски държавни облигации. Кевин Уорш неведнъж е критикувал подобно разрастване на баланса, тъй като според него то увеличава влиянието на Федералния резерв върху икономиката, далеч отвъд традиционната роля на Централната банка. За да намери решение, председателят е сформирал експертна група с участието на водещи икономисти, сред които Карен Дайнан от Харвардския университет, бившият управител на Индийската централна банка Рагурам Раджан, както и бившият гуверньор на Федералния резерв Джереми Стайн. Основната задача пред тях е да разработят стратегия за постепенно намаляване на баланса, без това да застраши финансовата стабилност. Критиките към огромният баланс на ФЕД са няколко. Ако количествените улеснения действително стимулират икономиката, както предполага теорията, това става чрез изкуствено понижаване на доходността на държавните облигации. Колкото по-дълго Централната банка държи тези активи, толкова по-дълго пазарът остава повлиян от нейната намеса. Освен това, повишаването на лихвените проценти през последните години значително увеличи разходите за поддържане на подобен баланс. Федералният резерв плаща плаваща лихва върху резервите, които търговските банки държат при него, докато доходността по облигациите, закупени по време на периода на изключително ниски лихви, остава фиксирана на много по-ниски нива. Съответно това пък оказва натиски върху финансовите резултати на институцията. За Кевин Уорш обаче най-голямото притеснение е чисто институционално. Макар Федералният резерв да купува държавни облигации на вторичния пазар, а не директно от Министерство на финансите, притежаването на трилиони долари държавен дълг може да създаде впечатление, че Централната банка финансира държавните разходи. Според професора от Станфордския университет Даръл Дъфи, тези опасения за сега са предимно въпрос на обществено възприятие, но има немалко предупреждения, че подобни възприятия могат постепенно да се превърнат в реален риск за независимостта на институцията. Намаляването на баланса означава не само продажба или изтичане на активите, но и съответно свиване на пасивите. Именно тук възниква най-голямото предизвикателство. Част от задълженията на Федералния резерв са банкнотите в обращение, които възлизат на около 2,5 трилиона долара и практически не могат да бъдат намалени. Друг значителен елемент е свързан с сметката на Министерство на финансите в ФЕД, съдържаща приблизително 800 милиарда долара. Най-голямата позиция обаче е свързана с банковите резерви. Преди световната финансова криза те възлизаха на едва около 10 милиарда долара, а към днешна дата техният размер е приблизително 3,1 трилиона долара. Ако балансът на Централната банка трябва да бъде свит, именно тези резерви трябва постепенно да бъдат намалени. Проблемът е, че банковата система вече функционира именно върху основата на огромното количество резерви. Преди кризата банките не получаваха лихва върху средствата, държани в Федералния резерв, което ги стимулираше активно да ги предоставят на междубанковият пазар. След въвеждането на количествените улеснения обаче, ФЕД започна да изплаща лихва върху резервите, което значително намали стимулите за подобно кредитиране между банките.
Паралелно с това, след финансовата криза бяха въведени и по-строги регулации за ликвидността, които изискват банките да разполагат с значителни собствени ликвидни активи. В резултат на големите резерви постепенно се превърнаха в стандартна част от банковия модел. Самите банки също адаптираха бизнеса си към новите условия. Когато Федералният резерв изкупуваше държавни облигации от небанкови инвеститори, получените средства често постъпваха като депозити в търговските банки. Съответно, това им осигуряваше допълнителен ресурс за отпускане на кредити и увеличаване на инвестиционните им портфейли. Според Рагурам Раджан, бившият гуверньор на Индийската централна банка, всяка нова програма за количествени улеснения е повишавала зависимостта на банковата система от високите нива на резервите. Именно затова е трудно да се определи докъде могат да бъдат намалени резервите, без това да повиши рискът за стабилността на цялата финансова система. Подобен опит вече беше направен в периода 2017-2019 година, когато Федералният резерв постепенно свиваше баланса. През септември 2019 обаче резервите намаляха прекалено много, което доведе до рязко покачване на краткосрочните лихвени проценти на междубанковият пазар. Подобни признаци на напрежение се появиха отново и през миналата година. За да предотврати нови проблеми с ликвидността, Федералният резерв беше принуден временно да възобнови покупките на краткосрочни държавни ценни книжа в размер на около 40 милиарда долара месечно в периода между средата на декември и средата на април, с което балансът отново започна да нараства. Сред обсъжданите решения е намаляване на лихвата, която ФЕД плаща върху банковите резерви, така че финансовите институции да бъдат стимулирани по-активно да ги използват на междубанковият пазар. Някои анализатори предлагат и модернизиране на платежните системи на Централната банка, което би позволило разплащанията между банките да се извършват по-ефективно и с по-малко ликвидни буфери. Модел, който вече се използва от Английската централна банка, както и от Европейската централна банка. Раджан дори допуска по-радикален подход, според който Федералният резерв не трябва автоматично да спасява всяка една институция, изпаднала в ликвидни затруднения. Според него това би дисциплинирало банковия сектор и би ограничило прекомерното поемане на риск, характерно за среда с изобилна ликвидност. Въпреки различните идеи, всички експерти са единодушни, че подобна трансформация няма как да се случи в кратки срокове. Самия Кевин Уорш признава, че баланс, натрупван в продължение на близо 2 десетилетия, няма как да бъде свит само за няколко месеца. Затова, вместо рязко намаляване на общия размер на активите, Федералният резерв може първоначално да се съсредоточи върху промяна в тяхната структура. Един от вариантите е постепенно да замени дългосрочните държавни облигации с краткосрочни държавни ценни книжа при настъпване на техният падеж. По този начин Централната банка ще намали влиянието си върху дългосрочните лихвени проценти, без да се налага значително свиване на баланса. Подобен подход няма да намали размера на този, така да го наречем, язовир, но може да направи присъствието на Федералния резерв на финансовите пазари далеч по-малко осезаемо. Това е от нас за тази седмица. До скоро!